Здравейте, това е първия богатинови кукаут в Ню Джерси. Зад камерата е Силвия. Тук имаме основните. Току-що сглобихме чисто новото барбекю. Имаме въглища, запалителна течност и хай-тек запалка. Ха-ха! Така, сега основно слагаме въглищата първо. Системата е едно към вятъра. Ела по-близък кадър. Аз викам сега толкова. Да. Малко запалителна течност. Щем, разбира се, инструкциите да не направим тук пожар. Упс! Към че стига толкова. И сега ще разберем дали ще стане магията или да. Оператора да се дръпне малко назад, че може да за пръв път. И разгоря се. Втория клип се надявам да мине в частта, когато вече ще слагаме храната. Конец.